Искам да отправя една покана на 13-ти. Ще имаме молитвено събиране при мен. Защото всички ние се нуждаем от единство в Неговия дух. Защото Антихриста почва да действа много силно. Моля ви, братя, пастори, ръководители, нека се съединяваме в град Ямбол, да сме с един дух, с една надежда, с една любов. Тоест, да премахваме всяка злоба от всеки един от нас. Ние можем да сме тук и чакате госта да дойде. Искам да ви кажа, че госта е тук. Амен. Ако някой каза, че го няма, аз ви казвам, че гостът е тук и то наблюдава всеки един от нас. Той наблюдава. Знам, че той, който прощава греховете ни, той, който иска да туши с неговия чук всяка злоба, ненавист, омраза. И апелирам всеки един от вас, който сме от различни сгради, тук сме, защото невестата му е една. И т.е. ние трябва да се борим за небесното царство. Там, където царува Христос. Там, където е стоящ от тясната страна. Ходатайство за всеки един от нас. За всеки един. Моля ви, братя, последно време, отдайте се по-така близост да имате с Бога. Молете се за семействата си, за децата си. Най-вече молете за пасторите. Защото дявола като река е сладенни, как да открадне нашата любов. Ако до сега ние не сме били съединени, аз моля всички мои сестри и братя, да се молите за всички църкви, за пасторите, дяконите, ръководителите, да издигаме глас към небето. Добро, дай Боже, другия месец, за да може ние да пустим всички църкви в България. Аз ще съобща, ще направим една такава интернационално, за да можем ние да пустим. Защото Христос иска да вкарва онези, които иска да се препавят и да се спасява, Той иска да ги вкарва вътре в църквата. Деянието на апостолите, 2 глава, 42 стих казва, че когато те са били с една вяра, с една надежда, с една любов, с един Бог, и те когато се издигали глас към небето, и казва, че Бог ги препаваше вътре в църквата и те се спасяват. Моля ви, братя, ако ние се скарахме с брат или сестра, или с някой, или с пастори, или с някой, моля ви, ние трябва да направим, да се разчупваме и да искаме прошка. Без прошка няма спасение. Аз ще поканя нашето хваление да спее само 2 песни, както поръчи брата. Искам да ви кажа нещо. Сега ще хвалим Господа Бушукар. Обаче този, който ще застане сега тук да проповядва, то тогава не ни се стои да слушаме. Моля ви от Божията страна, както сме, този, който бърза да се чува, той ще губи благословението си. Той ще губи и целението си. Дори вчера Бог направи много голямо чудо. За съжаление, Той не ми съобщи. Окаловско начало. Пада, издъхва, глас няма. Дори да го закарат в болницата, Бог го възкресява. Айде да се смиряваме така, да се пречупваме, да спрем с тая омраза, да спрем с тая клевета, с тези партизанства. Но да погледнем благосклонно към Всевишния. Да кажем на Господа, аз обичам моят пастор, аз обичам моята църква и всеки един от нас така да се молим.
Ajde, brate. Цялата слава на Тебе. Вижте, Халелуя. много лекари има, Има малко. обаче искат финанси. Било за бъбрек, билото за рак, билото за различни болести, които сега дявола твърга. Но искам да ти кажа, има един доктор, който е той небесен. Той, който иска да ти цели тази вечер. Той, който иска да прощава твои грехове. Той, който иска специално да ти каже нещо много важно. Ако ти до сега си се молил за твой дом, за твой мъж, за твоята жена, за твоите деца, аз ти казвам тази вечер, кажи на Бога. Кажи. Doktoradan doktora ben gezdim, derdimi derman bulamadım. İşitim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. O benim derdime derman olabilir. İşitim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. O benim derdime derman olabilir. Hoje eu disse pouco de ti hoje. Uma vez que me ligaste na polícia, o тази вечер Господи ти си същия Бог. Богът на Авраама, Богът на Исака и Богът на Якова. Затова ни те молим тази вечер, Господи, да ни благославяш. Татко, да ни ценяваш, защото ти си Бог, който ни ценяваш, Святи Исусе. Подаваме цялата слава на Тебе, Исус. Doktoradan doktora ben çok ezdim, derdimi derman bulamadım. İşittim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. O benim derdime derman olabilir. İşittim ki ben İsa, işittim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. O benim derdime derman olabilir. Levantume, o mascarime, o deviltume, kayıtsırine, işittim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. İşittim ki bir adam var, onun adı İsa Mesih. O benim derdime derman olabilir. Боже, ти си същия Бог. Ако времената се върнат, Боже, ти ми се видиш, Исусе. Ajde, nek se благословим за Господа. Слава Исуса. Нека следващата песен. Аз тази вечер искам да плача, защото Господ е на това място. Аз искам да слуша и да съм на Него да свали и да се ръке. Да се стигам да това е Бога. Цяла да Него се голямо присъствие. Magadela Teopa, Magadela Teopa, Antonio Jerusalem. Soy Magadela Jerusalem. Magadela Teopa, Magadela Teopa, Antonio Jerusalem. Aí, Samuel, mostra a
magari vuote dedicato barbarite. Adesso magari vuote dedicato, magari vuote dedicato barbarite. Слава на Господа! Моля да вземете местата си. Брат Исус да ви благословя. Нека бъдат благословени нашите братя с семействата си, цялата им църква, целият ни град. Алелуя! Сега нека и брат Ангел, пастор Ангел заповядат. И ако имаш да пеят, има ли? Слава на Господа! Тази вечер се радвам, защото така бих желал преди години още да бъдем всички на едно място. Като например брат Динко, брат Генчо, брат Иван, както и аз. Брата и сестри, ще ви кажа нещо от Божието Слово. Няма да отнема много време, защото имам намерение друго нещо. Когато Исус Навив трябваше да превземе един град. И казва Божието Слово, той изпрати хора да видят този град какъв е, що е. И когато отиваха неговите хора да видят този град, казаха, че е огромен. Стени имаше много големи. Огромни стени по цели колесници са минавали горе върху такива стени.